внимавайте, сега ще кажа какво трябва да направите. Какво е това? Държи. В водата често вали. Сега момчетата има важната задача да спасят пеперудките от дъжда, за да не си намокнат по лицата. Всяко момче гледа биологичната фигурка на пеперудката, слагата на светото със същата биологична фигурка. Хайде да започваме от Алекс. Къде ще я сложиш? Кажи каква ти фигурката първо. Къде ще я сложиш? На светото с биологична форма. Точно така. Хайде Александър да дойде и да каже неговата пеперудка с каква биологична фигурка. Къде ще я ставиш? Върху светото и биологична фигурка хиляда. Марти, твоята пеперудка с каква биологична фигурка е? Хиляда, къде ще я поставиш? Светото. Биологична фигурка. Хиляда. Браво. Емо, твоята пеперудка с каква биологична фигурка? Къде ще се поставиш, Емо? В светото, биологична фигурка, квадратът. Никола, твоята пеперудка с каква биологична фигурка? С каква? Къде е тази биологична фигурка? Къде ще поставиш? На светото с биологична фигурка. Емо, моля те. Дани, кажи ми твоята пеперудка с каква биологична фигурка? Къде ще я поставиш? Браво, Дани. Браво, деца. Вие отново помогнете на природа. Обичам, когато след дъжда изгрее слънце и по водата поразне много гърки. Днес аз съм набрала за вас цяла кошничка с гърки, които обаче не са обикновени гърки, а те са гърки с въпроси. Сега всяко дете ще си изтегли по една гърка и после ще четем и ще отговаря. Кой се падва? Какво се появява на небето, когато след дъжда изгрее слънце? Снега. Чудесно. Хайде да видим Дана с какво му се е паднало. За кой празник се подисват яйчица? Не подсказвай. Добре, за Великден. Хайде да видим на Марията проче. Изброй ми 3 морски живота. И октопод, право, и живот. Съседи. Хайде да видим на Александър. С какво се кичим на 1 март? С мартеличи. Браво, Александър. Хайде да видим на Ванеска. Кой помага на Пепеляшка да отиде на бала? Феята, нейната, каква? Кръстница, браво. Хайде да видим на Марти. Кажи една приказка, Марти, в която участва вълкът. В коя приказка участва вълкът? Сещаш ще се за някой? Има много. Браво! А за други приказки сещате ли се?
Дайте да видим Калина. Изброй 40 сезона. Кои бяха? Да, Зима, пролет, есен, лятен. чудесно. А в какво се превръща ледът, когато се разтопи? Вода. Не. На кой празник празнува имен ден човек с името Цветан? На Цветник, чудесно. А сещате ли се с други хора, които празнуват имен ден на Цветница? С други имена. Сещате ли се? Дани, ти сещаш ли се? Да. Кажи. На Цветница. Какви хора празнуваха? Хора с имена на Цветя. Цветя. Точно така. Ами сещате ли се за някой такова име? Цветанко. Цветанка. За други Цветя има сещаш ли се? А Роза, например, празнува ли имен ден? Да. Добре, хайде, Никола, да видим твоя въпрос. Кое е първото пролетно цвете? Еми, за кое животно казваме, че е царят на животните? Кой е царят на животните? Как го български, знаеш? Лъв. Браво. Айде, в какво живеят пчелите? Какво живеят? Чудесно, в пчелния кошер. Кои животни изграждат мравоняк и живеят в него? Мравките. Браво, деца! Продължаваме с нашата разходка из огромната планина. Искам обаче нещо да ви разкрия. Вие разбрахте, че горската фея често си прави шеги с животни. Но тя не си прави шеги само с животните, ами и с хората, които са дошли на разходка в гората. И днес тя ни е приготвила едни загадки и изпитания, които ние трябва да разгадаем, за да ни пусне да продължим напред. Ето ви загадките тук. И първо пред мен ще дойде Габи. Габи, за теб задачката е да покажеш с пръст, че коя река е най-широка. Ето така застани, за да могат да виждат и децата и родителите. Това е най-широката река. Браво! Алекс, коя е най-тясната пътечка? От тази страна заставите, за да могат да виждат и деца. Най-тясната пътечка. Браво! Кое дърво малина е най-високото? Това, добре, чудесно. Александър, коя е най-ниската гъбка? Ела да покажеш. Стани тази страна и покажи на всички. Това е най-ниската гъбка. Ванеса, ела по мене и покажи с пръст, че коя лястовичка лети най-високо. Добре. Матри, ела да ми покажеш сега коя рибка плува най-дълбоко. Чудесно. Карина, тази задача специално за теб ела тук. Застани от тази страна и покажи кой е най-дебелия клон. Най-дебелия. Емо, ела да покажеш кой е най-тънкото листенце. Най-тъничкото е това. Алекса, за теб са десетниците, ела при мен и покажи коя е най-дълга. Браво. Никола, ела да покажа кое е цветето с най-късата дръжка. Коя е най-късата? Така, тази. Ема, коя круша е паднала най-далече от дървото? Да. На Елена да дойде и да разгледа тези картинки. Въпросът е къде е нощ? На коя картинка? И трябва да кажем защо. Защо е нощ? Защото няма
тази картинка има луна и още какво се е случило на нея? Въпросът е не. Няма животни и какво се е случило с цветята? Какво е станало с цветята? Чашките какво са направили? Чашките са затворени. Те са затворени. Добре, чудесно. За всички ли имаше такива загадки? Нямаше ли? Ми следващия път. Има и една кутия, тук аз не знам, може би това е за теб загадката. Ела да видим какво има. Няма кутиечка. Покажи на всички. Има три неща. Има камък. Друго какво има? Шишарка. И друго какво има? Добре. И има и бележка, на която Пеята е написала загадката. Кой предмет е най-тежкият? Кой предмет от тези е най-тежки? Ако искаш ти премери? Камък. Камъка е най-тежкият. Браво, да. И ти продължаваш напред. Също всички продължаваме напред. Но междувременно искам да ви попитам нещо. Вие знаете ли къде живеят птици? Да. Къде? Ай, в къщички. А тези къщички кой ги прави? Децата, които отиват на екскурзия в планината, нали така? А знаете ли коя птица снася и децата си с чужди гнезда? Куковичката. Куковички. Или за това днес ние ще направим къщички за куковички. Защото те нямат свои гнезда. И искам сега тихичко да си вземете слушалка и да седнете на маса. Значи всяко дете трябва да има по едно лепило, по един бял лист за основа, върху която ще лепим къщички. Кажете ми, от какво ще ги направите къщички? От какви фигури? Какви елементи? Да, от кръг, квадрат и триъгълник. Как се наричат общо тези фигури? Сега искам набързо да ви кажа къде ще започнем и къде трябва да приключим. Значи започваме първо от тъмната част, тази лентичка, лепим, защото тя ще ни бъде като стойка за нашите къщички. След това лепим квадрата, който е нашата къщичка същинска. След това нагоре слагаме триъгълника, който ще бъде покрив. И накрая правим хода, вратата на къщичката за птици. За приятна работа, започвайте да лепите.
деца, много съм доволна, свършихме много добра работа и ще оставим нещо хубаво в планината след нас. Нашата екскурзия вече е към края си и искам да ви питам нещо. Бива ли тя да завърши без песен? Не. Това ще поздравим вашите родители с една много хубава песничка за математика. Деца, станете от столчетата с